от името ви с агнешките главички. Да. Част ли сте? Не знам какво са агнешките главички. Ако искате да ме служите, ако искате да ме свързвате с кулинарни произведения, бих предпочел бели бъбреци. Може ли да кажете, господин Иванов, добър ден, нещо добър ден. За новия проект, който правите с Радан Кълев и Сиво Прокопиев, кой ще го финансира, какви цели ще има, какви задачи? Нямам коментар по тази тема. Очевидно днес не правя никакъв нов проект. Да, да, участвате ли? Не участвам в нищо, което не съм обявил. Ще ви обявя, ако имам нещо такова. Все пак кажете ли, ние всички се интересуваме, ще участвате ли вие в този проект? Нямам такъв. На мене не ми е известен такъв проект. Това са неща, за които трябва да питате главните редактори на Блиц, на канал 3, 24 часа и така нататък. Ами те са източниците. Как ще оборите слуховете, че зад вашия проект стоят олигарси, суросоиди, от бизнеса, от медиите изобщо? Как ще оборите тези слухове? Единственият начин, по който биха могли да обориме тези теории, е това, което виждате. Тук са членове от инициативния комитет. Ние се опитваме максимално прозрачно да покажем процеса, по който набираме средства и ги харчиме. Не знам какво друго би могла да направя една политическа организация, за да покаже кой стои зад нея. Добронамерените граждани, които наистина биха искали да знаят как стоят нещата, ще получат достатъчно доказателство, че никой от стоящите тук хора няма да си заложи името да представлява нечи интерес като негов манекен.